1 час между вечерята и нощния сън намалява риска от инсулт. Проучване на 1000 пациенти установило, че изчакването на 60-70 минути преди лягане след хранене намалява риска от инсулт с 66%. И с всеки 20 минути повече, които изчаквате, рискът от инсулт намалява с още 10%. Това е факт, но има надежда. Ето един здравословен трик, който изисква малко усилия. Изчакайте поне 1 час след вечеря, преди да си легнете. Не само ще намалите риска от инсулт, но също и от киселинен рефлукс и сънна апнея. Така че вечеряйте по-рано и спете по-добре.